Здравейте! Добре дошли в релакс зоната на Kelt Group. Аз съм Дани и днес с колегите ще разкажем по какво работим и какви технологии използваме. Kelt Group е българска компания, която разработва един от най-успешните продукти за 3D визуализация V-Ray. Компанията е основана през 1997 година от Петър Митев и Владимир Колазов, които се срещат в факултета по математика и информатика към Софийския университет. В 2002 година пускаме първата версия на V-Ray за платформата 3DS Max. И от тогава до днес имаме над 10 продукта в нашата продуктова гама. В компанията работят над 160 служителя, като в хедквотера, който се намира тук, в София, в тази сграда, сме над 140. Kelt Group има офиси в 4 държави – България, САЩ, Япония и Корея. През 2011 година закупихме американска компания Asagavis и по този начин увеличихме нашето портфолио с още 2 продукта. Нашата мисия е да създаваме най-ефективните решения за 3D визуализация на 3D артисти по цял свят, които да им позволяват да визуализират своите идеи. Едни от най-известните филмови продукции, в които е използван V-Ray, са Лудия Макс, Аватар, Iron Man, Divergent, Noi и още много други, включително и сериали като Game of Thrones. При нас работят повече от 60 програмисти, които са разделени в 4 отдела. V-Ray Core, V-Ray Cloud, Web и Phoenix Development екипи. В момента сме се събрали с колеги от тези екипи, за да ви разкажем по какви продукти работят и какви технологии използват. Надяваме се да ви бъде интересно. Здравейте, казвам се Васко, аз съм заместник CTO в House Group и бих искал да ви обясня горе-долу с какво се занимаваме. Общо взето, ние симулираме светлина. Какво представлява симулацията на светлината? Представете си, тук навсякъде има някакви лампи. Тези лампи светят, отразяват се, цялата светлина се отразява навсякъде около нас. По нас, по дрехите ни, по пода, по тази разглавничка тук. Дори светлината може да прониква навътре в кожата и да излиза от някакво друго място. Ние трябва да изчисляваме някакви сложни геометрии от сорта на коса, на тъкани, на кожа, на какво ли още не. И това го правим в нашия най-основен продукт V-Ray. С това се занимаваме в Core екипа. Общо взето там има доста математика, физика, много-много алгоритми и си опитваме тези много сметки да ги изчисляваме на каквото можем. Значи като почнем CPU, GPU, на всяки GPU-та, NVIDIA, AMD, разпределено в кластер от машини, в клауда дори, за което по-късно ще стане дума. Пишем на главно на C++. Като имаме доста добри хора, които могат да напишат доста бърз и оптимален код, използвайки сложени алгоритми, като Cutting Edge общо взето. Здравейте, аз съм Мишо от Cloud екипа на Kelt Group. С какво се занимава нашия екип? Както разбрахте, V-Ray прави някои много интересни неща, свързани с Ray Tracing, с реал-тайм визуализации. Това, което ние се опитваме да направим, е да дадем инструменти на програмистите, които биха искали да вградят тази функционалност в своите продукти. Това ние правим по няколко начина. Даваме им по-ниско ниво SDK, Software Development Kit, който те могат да интегрират в, например, десктоп приложение. Даваме им Cloud, базирани услуги, които са специално разработени с фокус към тях. Те са основно API услуги, но върху тях, нали, ние разработваме и end-user продукти, работим с продуктови визуализации в реално време. Там имаме интересни неща, които се случват с WebGL, например. Всичките ни технологии, които използваме, са отворени, стандартни и изключително популярни в момента и основно базирани на JavaScript. В момента освояваме ECMAScript 6, новия стандарт, който наскоро започна да навлиза.
Използваме предимно Node.js, работим с Express, Angular, React. Работим с много други технологии за NoSQL бази, за message busове, за RPC между процеси. Допринасяме към open source проекти, включително open source-аме свои компоненти. Така че аз смятам, че е много динамично и вълнуващо място. Здравейте, аз съм Данчо от House Group. Съм най-новия член на екипа на Phoenix. От началото на тази година се присъединих към екипа. Преди това съм работил предимно по Кора в V-Ray. И мога да кажа, че работата в House Group е много интересна. Има много алгоритми и структури от данни, които се сблъскам с тях ежедневно, както в Кора, така и в Феникса. Сега Феникса е водещия и единствения флуиден симулатор на House Group. Нямаме друг за момента. Ние симулираме флуиди, т.е. най-различни течности, огньове, пушици, гориво, палим, взривяваме най-различни неща. И всичко това се визуализира. Т.е. Феникса, най-образно казвам, разделен на две части. Това е рендеринг частта, или т.е. визуализацията на материала, така се каже, на разплёканата вода, на гръмналия пушек, бомби и така нататък. И втората част е самия симулатор, който реално движи нещата, т.е. динамиката на процеса. Т.е. той казва, когато едно нещо се запали, как ще се променя във времето, как то ще еволюира и така нататък. Това го правим, като решаваме уравненията на Stokes за флуиди, които сме малко модифицирали домашно, т.е. не са класическите, както си ги пише по учебниците. И това дава много предизвикателство в работата, защото на теория едно, на практика друго. Самите уравнения са неприложими в реалния свят, в компютрите, в които ние живеем. И ние се налага компенсираме, като използваме приближени методи, което е това, което прави нашата работа много интересна и предизвикателна. Защото буквално не знаеш какво ще се случи, нали? Тоест, когато следваш реалните уравнения, резултата не се получава, после идва някой и ти казва, а знаеш какво, добави тук 0,5 и то ще стане, и то верно става. И някой път така, нали, се получават невероятни резултати, които последствия намираме начин да си обясним защо реално работят. Здравейте, аз съм Николай и съм част от web екипа на House. Ние се занимаваме с писане на системи, които използват почти всички отдели в офиса, като по този начин се опитваме да им направим живота малко по-лесен. Работим естествено и с другите dev тимове. Те пишат апита, ние пишем апита, използваме си ги взаимно. Пишем на Ruby, Ruby on Rails, PHP, JavaScript. Нямаме точно дефинирана работна среда, т.е. кой на какво работи, на каква операционна система, на IDE или нещо друго, което не го кефи. Аз лично пиша на Vim. Фенове сме на тестването, кое как да тестваме правилно, на хубавия код, кратък, ясен, на солид принципите.